Следващият ни събеседник е Ваня Григорова, общински съветник от местна коалиция БСП за България, председател на Комисията по здравеопазване и социална политика и член на Транспортната комисия в Столичния общински съвет. Здравейте! Здравейте! Сега отбелязваме 145 години от обявяването на София за столица на България. Как работите за модерен, европейски, милионен град, при положение, че много искате София да прилича на китния балкански 20-хиляден Троян? Троян е чудесен град. Не знам защо така опонентите ми в кампанията толкова се забавляваха с това, че искам София да прилича на Троян. Аз смятам, че имаме чудесни български примери, към които София трябва да се стреми. Разбира се, те не са в тези размери. Разбира се, там няма метро, но те и нямат нужда от метро. Те имат нужда от здраво и отговорно управление на града, отговорно към гражданите, с общински услуги, които са в общински ръце. А не това, което се случва в София. Огромната част от районите, всъщност почти всички, с изключение на един, се обслужват от концесионери. Голяма част от осветлението е в частни ръце. Нали разбираме, че по този начин парите на софиянци изтичат. Защото, мога да дам пример, включително от последните дни, когато приехме бюджета и икономическата рамка за транспорта, основните дебати бяха за това как да дадем повече пари на общинските дружества, но от това да не се облагодетелства частното дружество, тъй като договорът, който е подписан с него, гласи, че цената на километър превоз на частното е 95% от общинското. Тоест, ние не можем да си позволим да дадем повече на общинското, без това да води до източване на ресурс към частното. Това непременно ли се случва? Концесионер непременно ли е лоша дума? Вижте, то частната фирма, концесионерът не е там, защото е благодетел, а защото трябва да формира печалба. Тази печалба идва от спестени средства за заплати, което, ето тук отварям още една скоба. Ние знаем чудесно какви са заплатите в общинските дружества, но не знаем как са защитени служителите в частното дружество. Идва от това, че те получават най-лесните, давам пример с транспорта, защото ми е най-пресен, те получават най-лесните линии, тези в които няма задръствания, техните автобуси не се амортизират толкова бързо, колкото общинските. Те не преминават през задръствания това, което се случва. Добре, не е ли ваша работа точно това? Да контролирате и да промените тези условия, да защитите именно нашия интерес? Именно, точно това и правите трябва ли да се... Точно това правихме миналата седмица. Да може да има средства за общинските, но да не... Това да не доведе до... Самотна ли сте в тази битка? Искам да кажа, политическа подкрепа. Не, имате ли в тази битка бяхме включително с Спаси София. Те много добре познават ситуацията и те бяха тези, които детайлно и наистина... дори мога да кажа емоционално, защитаваха това. Вие сега това. Добри думи казвате за опонента си от кампанията. Аз не го казвам за пръв път. Аз съм казвала също, че Спаси София бяха тези, които изнесоха на гърба си кампанията на ПП и ДБ, които нямат никакво понятие от общинска политика. Сега се опитвате да вбиете клин не, между тях. Не, съвсем не. Но наистина те имат значително по-социална политика. Добре. И визия. Отколкото кажете сега да видим бюджета на София. Той е над 2,5 милиарда лева. Предвижда се, доколкото знам, инвестиции в метро, в булеварди, детски градини, здравеопазване, повече за култура, повече за спорт, повече за заплати и образование. Но вие не го подкрепихте. Не го подкрепихме. Защо? Какво не ви харесва в това, което изброих? Голяма част от нещата, които споменахте, те са по-скоро частични. И да, управляващите включиха някои от нашите предложения и настоявания, нека така да го кажем, включително под натиска на синдикални протести. И въпреки това не го подкрепихте? Ами не е това модела, по който ние смятаме, че трябва да се движи града. Ето, давам ви пример. Миналата седмица имаше протест на медицинските сестри от детско и училищно здравеопазване, тъй като техните заплати не са увеличани от 2 години. Това, разбира се, се пише на сметката на предходните управляващи. Но все пак, така или иначе, след 2 години, едната, в която имахме инфлация невиждана от 25 години насам, очевидно беше задължително техните заплати да се увеличат. За съжаление, управляващите в Столична община казаха, че нямат средства за това. Ще поискат, най-накрая склониха да поискат от
Министерски съвет. Нека да кажем, че днес беше последното заседание на този Министерски съвет. В дневния му ред не беше заложено обсъждане на постановление, което да има трансфер за обезпечаване на заплатите на медицинските сестри. И сега какво излиза, нали знаете? Това излиза, че... Вие си увеличихте заплатите, но за тези хора, които разчитат на вас, пари няма. Това ли казвате? Ами, така се случва. Ако това не е гласувано днес, опасявам се, че медицинските сестри няма да имат увеличение на заплатите. Впрочем, когато видите, като аз бях с колегите пък от Държавната администрация пред Министерски съвет, имаше протест, тогава казах на господин Терзиев, че такава точка в дневния ред няма. Обадих се на заместник кмета по финанси. Той благодари за това, че алармирам, че няма такава точка в дневния ред, но всъщност не видях нещо да се променя. Това е проблем. Аз се боря за всички заплати. Всеки трябва да има достойно заплащане. Разбираме, че 1000 лева за общински съветник, първо, не е достойно заплащане, второ, по никакъв начин не гарантира, че този човек живее с 1000 лева, нали така? Не, това е абсолютно предпоставка за корупция и това точно го знае така всеки един от нашите зрители. За това аз смятам, че не трябва да се съсредоточаваме върху заплатите на общинските съветници и кмета. Между другото, там... администрацията, там общинската, ще заплатите... И там има увеличение. И там има увеличение. Да, защото това е тема за държавната администрация. И затова ви питам за общинската. Дали ще има увеличение? Това е заложено в държавния бюджет. 15% за общинската администрация, която е и държавна администрация. Но така или иначе, тези хора трябва да получат тези средства. И какво се оказва всъщност? Господин Терзиев беше на прицел от така, протеста на медицинските сестри. Той се уповаваше на правителството, което обаче не го защити. А то е част от същата партия. Тази трактовка, той не ги защити, нали? Това е вашата гледна точка. Аз не казвам, защо... че Терзиев не защити медицински. Не, имам предвид... Асен Василев не защити Терзиев. Това казвам, че това е вашия поглед обаче на ситуацията. Виждате какво става в националната политика обаче? Mm-hmm. Виждам. И това, което най-много ме тревожи, е състоянието на лявата партия, на БСП. Тъй като... Ма защо да ви тревожи? Защото... Вие не сте част от нея. Защо не оставите техните проблеми? Не, техните партийни проблеми, да, ги оставяме страни. Тях на работа. Защо там гледат? Не говоря за партийните им проблеми. Говоря за националната политика като такава. Тя има нужда от социален ляв стълб, много стабилен, така че да може да се противопоставя на това, което се прави в правителството в момента. Вие нали видяхте обаче какво те направиха на местните избори? Да. Защо отново стреляте по тях? Те застанаха зад вас. Не стрелям по тях. Това е по-скоро загриженост за състоянието на лявото, защото те са в една незавидна ситуация, макар че трябва да отворя една скоба. През последната година, година и половина, БСП се държи като адекватна опозиция в Народното събрание. Между другото, благодарение на БСП, тяхно предложение беше минималната работна заплата да се обвърже със средната и благодарение на това тя стана 933 лева, колкото е сега. Но въпреки това, очевидно, избирателите някак продължават да не припознават БСП като... като изразител на техните неволи, на техните проблеми. Добре. И само още едно нещо, за да може да ви върна отново към общинската тема. Това, което е важно да се направи, е в следващата максимум една седмица да се постигне някакво разбирателство как да се приложи Софийския модел на национално ниво. Кой е Софийския модел? Софийския модел е на обединение на социалните партии и коалиции, такова, че да се постигнат добри резултати. Такива резултати, каквито те не можеха да сънуват. Призовавате БСП да седна на разговор с останалите. Да или не? Не БСП. Всички леви. Всички леви формации. Призовавате защото за ляв в противен разговор... случай ние ще видим същата сглобка, просто в леко променена пропорция. Добре. Просто ГЕРБ ще има малко по-голямо. Добре, вървим мощ към финал на разговора. Вие оспорвате вота в София. Съдебна експертиза установи, че има некоректни данни както за вас, така и за господин Терзиев. Но иронията е, че всъщност по-ощетение се оказва към момента той. Всъщност, иронията... Ще признаете ли загуба и ще му стиснете ли ръката? Иронията е в това, че журналистите бяха заблудени от представителя на Общинската избирателна комисия, който посочи именно това, че той има 600 гласа повече от мен. А къде е заблудата? Заблудата е в това, че не това е въпроса, а че флашките, голяма част от тях, са манипулирани.
ние защо цитираме данни от флашки, които са манипулирани, и това е записано в експертизата на вещите лица. Въпросът на съда е, били ли са променени данните във флашките или не? Ще разберем сигурно при следващото заседание. Те еднозначно са променени. Добре, благодаря. Ваня Григорова, с още въпроси, разбира се, както и за националната политика, така и за общински теми. Повод отново да ни гостувате. Благодаря ви. Аз благодаря.